Данните в Единния информационен портал сочат, че случаите на COVID-19 във Видинска област от началото на седмицата се увеличават. 5 са положителните проби, които са отчетени за 4 август. От Центъра за спешна медицинска помощ посочват, че вече се подготвят за новата вълна на COVID-епидемията. Ами не, по принцип сме готови за COVID-епидемията. Лошото е, че последните дни наистина има нарастване на броя на случаите. Имаме пълна готовност, имаме допълнителни линейки за обслужване специално на COVID-болните. Дано да се разминеме по-леко този път, въпреки че се съмнявам. Във Видинския филиал на Центъра за спешна медицинска помощ медицинският персонал е обучен за справяне с епидемията. И в момента тече обучение по програмата ПУЛС, което е към Министерството на здравеопазването, и почти всички колеги минаха това обучение. То е по принцип за спешната помощ, но обхваща и COVID-мерките в тая връзка. Иначе ние имаме пълна готовност, защото имаме опит от предишните епидемии. Над 100 души работят в филиалите на Центъра за спешна медицинска помощ във Видинска област. Половината от тях работят във Видинския филиал. 18 са лекарите, а във филиала във Видин. 6 в Белоградчик. В останалите 3 филиала работят само фелшери и медицински сестри. Повечето от работещите в спешната помощ вече са вакцинирани, а близо 1/3 от тях са преболедували COVID-19. Филиалите са заредени с защитни облекла и предпазни маски.